Не успяхме да постигнем съгласие за излъчване на министър-председател, което означава, че няма да има съставяне на правителство в рамките на 43-я парламент, а отиваме на предсрочни избори. Пак ще повторя стремежа на реформаторския блок за търсене на възможност да бъде съставено правителство в този парламент се свежда до запазване стабилността на страната на първо место. Второ, не поставяне под съмнение подготовката на председателството на България, което предстои от 1 януаря 2018 година. Както знаете, там има страшно много работа. И на трето место да продължи изпълнението на програмата, която според нас беше добра. Именно по нея не постигнахме съгласие и споразумение. И водещият на преговорния екип, на когото, между другото, искам специално да благодаря, защото той даде всичко от себе си това да се случи. Искам да благодаря и на Патриотичния фронт, по-скоро на Обединени патриоти, които се държаха изключително отговорно, и на всички останали колеги, които участваха в преговорите. Но ние казахме, че независимо от това дали се намираме в хипотеза на налично мнозинство в парламента, каквото наистина има и към днешна дата, или не, ако ние не постигнем договорност по отношение на програмата и приоритетите, които обсъдихме, няма смисъл да се съставя правителство. Аз не чакам добри дни за България. Казах и преди чакани, може би, студена зима с сибирски студ, но ще говорим след време дали сме били прави или не. За съжаление, когато се случат нещата, тогава оценяваме дали опитите, които сме направили, са били полезни или не. Реформаторският блок в вида, в който е единен, ние очакваме добър резултат на предстоящите избори, така че се стягаме за избори.